Господин Пашов, намираме се на старта на 71-ият игрален сезон на Театър Българска армия. Преди обаче да поговорим за това, което предстои, каква е равносметката, която направихте за изминалата година, една, меко казано, различна година от останалите, не само за вашия театър, но и за вас включително? Ще започна с това, че аз съм изключителен оптимист. Вярвам в светлото бъдеще. Наистина вярвам в светлото бъдеще. Убеден съм, че всичко ще отмине и че ние хората сякаш имаме една карма да страдаме и да преодоляваме страданието и да продължаваме напред. Истина е, този сезон беше най-необичайният в моя живот. Никога не съм мислил и за секунда не съм си представил, че може да ми се случи такова нещо. В разгара на сезона, в най-силния момент, театъра беше набрал една огромна инерция. Имаше огромен интерес към нашата продукция. Ден преди да тръгнем на турне, който беше абсолютно разпродадени всички билети, салоните бяха препълнени с едно представление, което е така емблематично последните 10 години в нашия театър. Железният светилник, изведнъж една скоба застана пред нас и спря движението ни. Но от друга страна, аз пък си мисля, че имахме възможност така да останем сами със себе си и да направим преоценка на всичко това, което е минало до този момент и да наберем скорост и да наберем сили за нещо по-различно и ново. И аз мисля, че в скоро време това ще се види и ще се оцени от нашата публика. Казвате, че сте оптимист, което е прекрасно. При всички положения новият сезон ще бъде по-специален и, надявам се, зареден с една особена празнична енергия, тъй като още в началото му Театър Българска армия ще отбележи 70 години от създаването си. Има ли вече яснота на коя дата ще се състои празничния спектакъл? Какви други събития включвате в Програмата чествания? Защото, ако може да загаднете за някои от изненадите, които сте разбирали на вашите зрители. Да. Значи, първо, към равносметката, към първия въпрос, искам да ви кажа, че Театър на армията има 24 заглавия, които са на голяма сцена и на двете камерни сцени, разпределени. И общо взето, ние имахме възможност да играем на трите сцени едновременно. Бяха разпределени пропорционално силите в театъра, актьорските сили в театъра. За голямо съжаление, тези представления имат още много дълъг живот. Вие знаете, че в нашия театър се играете не от така представленията рекорди на Гинес. Да. Това е секс, наркотици, рок-н-рол. Това е много шум за нищо, Уилям Шекспир. Колко е важно да бъде сериозен. Единия почва 28-ми сезон, много шум почва спектакълът своя 25-ти сезон, колко е важно 24 сезона. Всичко това е ясно и категорично показва качеството на продукцията ни. Представления като Ножица трепач, които се играят 16 години. Общо взето, представленията ни се радват на много голям зрителски интерес. Въпросът е, че тази скоба, наречена COVID, и даже името й е скопско. За сега спря. Но аз ще тръгна от една мисъл, която не е моя, ще цитирам, който няма история, няма бъдеще. И аз затова още от миналата година трябваше да почне подготовката за 70 годишния юбилей. За голямо съжаление нямахме възможност, но цяло лято се работи в тази посока. Поканих за сценарий и режисура на вечерта за официалното честване с 70 годишния юбилей Владимир Люцканов. Влади Люцканов с съпругата му Антонета Бачурова ще напишат сценария и съответно той ще бъде режисьор на продукцията. Влади е дългогодишен наш актьор, преди да стане директор на Младежкия театър. Зад гърба си има 8 маскера като режисьор на Гала вечерите. Опитен режисьор, доказал се с едно свое предаване в националната телевизия, което всички много добре познават. И в това отношение той, така се каже, познава историята на театъра, познава младите ни сили и мисля, че
ще направим едно хубаво празненство, с което да припомним на всички наши приятели, да дадем заслужената почет и уважение към нашите първооснователи. Те го заслужават това. Кога ще се случи това? Това ще се случи през ноември. През ноември аз не съм чак толкова смел в обявяването на дати по една причина. Не знам какво ще се случи до ноември и някъде няма ли да кажа, че отново ни спират за известно време. Затова смело казвам през ноември, но нека дата да не казвам. Да. Аз се надявам, че до ноември много вода ще изтече и може би няма да има проблем. Но наред с всичко имаме една съпътстваща програма. Целият сезон обявяваме като 70-ти юбилеен сезон. Театъра на армията в тези години, макар и сериозната си възраст, все пак е останал млад, защото в момента преобладаващи са младите в трупата на театъра. Много силна младежка трупа има в момента. Разбира се, приемствеността е нещо, което много държа. Жив и здрав е и отново през този 70-ти юбилеен сезон нашите зрители могат да гледат спектакли с доена на театъра Васил Михайлов. Но тук искам да кажа за онова, което леко да вдигна завесата около честването на и как ще премине този сезон. Освен традиционните ни спектакли, които познават зрителите, които очакват зрителите, една голяма част, за което аз благодаря, не си върнаха парите, взеха си валчери, за да намерят съответно своята дата, на която да дойдат да гледат нашите спектакли, които се отложиха, защото имахме много сериозни предварителни продажби за месец март и април, преди да ни спре COVID-а. Ще има една поредица от такива вечери, да ги наречем, като едната вечер, например, ще бъде музиката в театъра на Българската армия. Тук са работили едни изключителни и в момента от 27 години е композитор Дони. Той се е взел с тази нелека задача да представи, примерно, Кирил Дончев с неговата музика, да припомни музика от различни спектакли. Стефан Вълдобрев е правил музика в един период на театъра, доста силен и доста добри неща е оставил Стефан Вълдобрев. И разбира се, в тези 27 години Дони има много песни, много музика за наши спектакли и ще направим една специална вечер, музиката на театър Българска армия. Разбира се, освен Дони ще участва и актьорския състав, ще изпълнят една голяма част от песните, които са звучали в спектакли на нашия театър. Отделно правим една вечер на младите. Няма да кажа какво точно, но мисля, че те ще се представят достатъчно силно да видят нашите млади актьори, ще имат зрителите възможността да се запознаят отблизо с младежката трупа, не просто в спектакли, а наживо. Ще могат да ги гледат, ще могат да чуят нещо интересно от живота им, да се запознаят в личен план с тях. Другото любопитно е, че правим и вечер на ветераните. Те също ще имат възможност, нашите приятели, нашата публика, да им припомним през годините любими спектакли, любими актьори от това време, които също продължават да играят в нашия театър. И така, също се подготвя една такава приятна вечер, а или вечери. Вероятно съм убеден, че ще има интерес към тези спектакли. Те ще бъдат сериозно посетени и ние ще ги повторим в различни месеци, ако трябва и по два пъти, и по три пъти в месеца. Но ще задоволим на всички възможността да дойдат да гледат, разбира се, съобразявайки се с мерките, които все още съществуват, за съжаление, ограничителните мерки около пандемията. Обикновено подобни празнични чествания са съпътствани с представянето на нова книга, сборник или алманах, който Ще стигна до това. Разбира се, да. Имаме много филмов материал, който Влади Люцканов през годините е правил. Отделно тук в театъра имаме съхранен филмов материал. И мисля, че ще върнем приятелите на театъра назад в миналото. Филмов материал имате предвид от записи от спектакли? Записи от спектакли, от аскери, от различни събития. И аз мисля, че така, тези, които са гледали 30 години аскер по националната телевизия, представихме едно филмче едночасово.
в края на юни. Повече от сигурен съм, че им е станало изключително мило и приятно да видят тези празници, да си припомнят за любими актьори, които не са между нас. Аз държа много да се даде необходимата почет към тези наши колеги, които са подложили здрава основа за развитието на нашия театър до днес. Все пак да не забравяме, че Театър Българска армия едно 30-40 години е бил водещ театър в страната. И то... Последният, който се отиде само преди няколко месеца, беше Вълчо Камарашев. Точно така, светла му памет. А що се отнася вече до написаното остава, както се казва? В интерес на истината, това, което вече е готово и което в продължение на близо 2-3 години се работеше, това е един летопис, който го прави Никола Вандов, драматурга, за което съм му много благодарен. В този летопис, той е доста дебела книга се получава, но вътре в тази книга ще могат да намерят нашите приятели всичко за театъра на армията, с екипите, които са работили, с датите на премиери. Сериозно ли? Се продава ли свободно по книжарниците или не, по-скоро по библиотеки? По-скоро ние ще го направим по библиотеки, това е задължително, ще бъде изпратени. По-скоро той е чисто професионален план, могат да се ползват, но ще го има и в театъра, който е необходимо, разбира се, че ще му го подарим. Ще има възможност да го пренесе в Национална библиотека, в градската библиотека, в надфиз в библиотеката, задължително броеве ще оставим, така че ще може, който го интересува, да се запознае, да го разгледа. И това е паметта на театъра. Ние сме съхранили в до голяма степен тук в архива. Пази се много внимателно, много старателно и така. На вас като директор се пада честта и отговорността да организирате събитията около тази годишнина. Още повече, че вие също имате един своеобразен личен юбилей, тъй като се навършват точно 10 години, откакто поехте ръководството на Театър Българска армия. Спомням се, че тогава една от първите ви задачи беше да подготвите празничния спектакъл за 60 годишнината. Сега, 10 години по-късно, използвате ли този юбилей като някакъв повод за ваша равносметка? Какво все още не сте постигнал? Каква част от идеите, заложени в тогавашната ви визия за бъдещето на театъра, успяхте да реализирате? Ами то, вероятно, в същността на човека винаги съществува това нещо неудовлетворено, че не е свършил всичко. И все му се иска и още малко да направи, и още малко. Не знам, нека другите да дадат оценка за моята работа. Аз лично мисля, че това, което трябваше да се продължи като линия, като онова, което ни е оставено от ветераните, от първооснователите на театъра, това да бъде един дисциплиниран, много високо професионален театър, аз мисля, че тази линия е запазена и че основните спектакли, които вървят на сцената, да са класически заглавия, сериозни заглавия. И мисля, че в това отношение запазих тази посока. Разбира се, експериментални до известна степен се допуска, но зрителят е свикнал тук да гледа класически, сериозни, тежки заглавия, които носят съвсем различен характер в развитието на българския театър и на нашия театър, разбира се. В този смисъл, нека да поговорим и за новите заглавия, които подготвяте. Знаете, че по традиция в началото на септември, когато водим тези разговори с вас, това, което най-силно вълнува нашите слушатели и ваши зрители е кои са премиерните заглавия, с които Театър Българска армия ще обогати репертуара си през новия сезон. Ами, ние направихме една премиера, но тя беше така заглушена от това, което се случи преди няколко месеца. Отново ще направим официално премиера на готовото вече представление. Сега процес на възстановителни репетиции вървят в театъра вече. Това е урок по български език, по стихове на Иван Вазов във връзка с 170 годишнината. Постановчик на този спектакъл е Иван Малбантов. Излично да го представя. Най-добрите рецитатори, поезия, да. Самия той пише стихове. Точно така. Между другото, той ще направи една поетична вечер в рамките на 70 години Театър Българска армия и 80 години Иван Налбатов. Той ще направи една поетична вечер, подготвяме я, наскоро ще бъде, предполагам през октомври, една изключителна вечер, в която той ще прочете свои стихове от най-любимите си,
ще изпълни по-точно и ще изпълни стихотворение на големите български поети. Много специална вечер ще направим с Иван Налбантов. Аз много се радвам, че той прие това нещо с отворени обятия и любителите на литературата и тези, които нямат представа от поезия, могат да видят нещо изумително. Гарантирам, че това ще бъде своеобразно чудо. Последно време много се зарадвах, че и в Перото започнаха мои колеги и то много добри артисти да изпълняват поезия на живо, да, което е изумителна работа. И това говори, че има някакво възраждане и аз мисля, че точно в тая посока един тласък искам да направим. Другото, което е, в момента не мога да съобща конкретните заглавия поради тази изменчивост и да ви кажа честно, аз леко съм фаталист и затова ми се ще, независимо, че казах, че съм оптимистично настроен, за сега няма да съобщя заглавия, но мога да кажа, че режисьора на театър Българска армия Иван Орумов ще постави заглавие на голяма сцена, голямо заглавие. Ще ми се и разговорите ни до този момент с режисьорите е в тази посока. Да бъдат големи заглавия. Тук винаги сме правили мащабни заглавия. С много артисти, с силно присъствие, ансамблови спектакли. И този наш театър Българска армия, и действително сме Българска армия, точно с това е бил силен през годините, с ансамбловите си представления. След успешната премиера и така много силно тръгна сезона за след премиерата за спектакъл на Стоян Радев, за съжаление, той буквално беше продаден за предходните месеци. Жена без значение. Жена без значение, да. Той веднага беше поканен, разбира се. С него имам потвърждението му, че ще работи отново с нашия театър. Пак голямо заглавие. Вероятно Шекспир ще направи той. Има провокация в времето на пандемията в него. Няма да казвам заглавие, но убеден съм, че състава от една страна е готов и от друга страна и самия Радев е готов да работи. В край на сезона, защото сами разбирате, че след честването ще се работи 2-3 месеца единия режисьор, след това другия режисьор и към края на годината това са общо взето 3 до 4 заглавия, които може да се изиграят, да се репетират на голяма сцена, защото трябва да се играе вечерите, да се пътува и така нататък. Съгласие даде отново да работи с нас и Диана Добрева, независимо от множеството и ангажименти, и в края на сезона ще направи тя постановка с нашия театър, тъй като тя беше привлечена от Народния театър, после от Пермския театър в Русия. И така едно хубаво развитие на Диана, но аз мисля, че тя има сантимент към нашия театър, с нас почна и направи едни от великолепни представления на Декамерон, на Саломе, на Да играеш жертвата. Излишно да говорим повече. Един прекрасен режисьор, който... Така. До тук говорим за голямата сцена. Предполагам, че двете камерни сцени ще се случват. Да, ще има... да. В момента се подготвя един спектакъл, казва се Штурчето, моноспектакъл. Това е на Георги Къркеланов. Ще работи заедно с режисьора Орумов. Те са в процес на сериозна работа. И чакам един текст, български текст, който предполагам, че в скоро време и той ще се появи на бял свят. До нова година трябва да се подготви и ще се появи този хубав текст. Оставал съм отворено, понеже обема на работата е много по-голям и по-странен като репетиционен период за изпълнение и някои неща се случат в движение, така да се каже. И понеже има лека обърканост, от една страна искаме да видим как потръгва сезона, съответно да пренасочим нашите сетива към заглавия, които ще привлечем публиката, ще я върнем към салоните. Защото, повярвайте ми, това е един от най-сериозните проблеми в момента, да преодолеем страха. Това е да ви питам, колко време според вас ще бъде нужно, за да може хората да преодолеят страха си? Този сезон ще мине в тази посока. В момента колко процента от капацитета на
салоните са отворени за... Ми 50 на 100, но то е много странно, защото като отделиш места, губят се повече места дори, защото в разпределението не може да стане така пропорционално. Това не е с сметачна машина, а това е по редовете, както се отделят през ред, през място и така нататък, през две места, се губят още допълнително места. Но живи и здрави, аз мисля, че постепенно, ако е казал Бог да заглъхне тази пандемия, всичко ще се върне. Споменахте, че в момента репертуара на театър Българска армия включва 24 спектакъла. Всички тези спектакли ли ще върнете на сцена от началото на сезона? И ще не, забавите рестарта на някои от тях? Разбира се. Противоепидемичните мерки. Да, разбира се. Постепенно ще се върнат. Една част от тях през юни и юли вече ги изиграхме по 2-3 пъти. Но как да ви кажа, всичко е в сферата на дай Бог всичко да бъде наред. Защото аз, например, слушах едно интервю от Франция, отвориха училищата, 16 000 училища и още на първата седмица затварят 22. Сега ние ги отваряме, да. И ще видим какво ще... Дай Бог, всичко да е наред. Да. Разбира се. Аз, например, много се притеснявах тук около футболни събития, разни други събития, че може да... Доста дискусионно беше това, че отвориха стадионите за... Защото вчера погледнах по телевизията, вървеше нещо и видях абсолютно празен стадион, което ме шокира. Аз не съм особено любител на футбола, но така от любопитство загледах 10 минути и не можах да повярвам, че стадион е абсолютно празен. Огромен стадион. Все пак футбол може да се играе и пред празни трибуни, докато в театъра няма как да играете. Ужасно е и през стол, и през 20 хора с маски. Ужасно е. Каквото и да си говорим, изключително неприятно е и за зрителите, и за нас самите. Ние, когато изиграхме за първи път Железния светилник, ни се случи за последните 10 години, откакто играем Железния светилник, да го играем на 150 човека. За нас беше изключително необичайно, защото ние сме свикнали да го играем на 100% пълен салон. Изведнъж, като светна на финала, независимо възторжената публика, все пак 150 човека за нас е странно. Усещането е странно. Всъщност, пандемията осуети още един юбилей, който подготвяхте старателно. 30 години наградите Аскер. За първи път това беше безпрецедентен случай. Това, че тези отличия не се връчиха. Ще бъде ли отбелязан този юбилей все пак, макар и в един по-необичаен за скерите месец до края на годината, или ще насочите усилията си изцяло вече към следващата 2021 година на обичайната дата 24 май, когато ще бъде следващата церемония? Значи до този момент аз не съм разговарял с ръководството на Аскер. Все пак аз отговарям за театъра, Аскера си има ръководство. Обсъждали сме принципно, ако говоря честно, минавали сме през тази тема. Но все пак, аз не напразно преди малко казах, благодаря на Българската национална телевизия, на Албена Александрова специално, която се взе да направи едночасов филм за спомен на 30-я несъстоял се Аскер. Тя направи един филм, който да покаже през годините как са минавали аскерите, мина през различните категории за цялостно творчество, изгряваща звезда, за най-добра мъжка, женска роля, за драматургия, появата на драматургията като награди, кои са първите. Един много добър и приятен филм и така върна настроението и трепетите, които се случват на 24 май по време на Аскер. Но за голямо съжаление, това е, трябва да гледаме напред, трябва да вървим напред. Ако намерим сили и възможност, бихме могли да направим една специална вечер на Аскер, но в крайна сметка лошото е, че не са изгледани много спектакли. Да. И ще бъде нереалистично. Това е все едно от купата сено да извариш само една сламка. Това не е хубаво. А и в момента много от тях не се играят, така че няма как и да бъдат. Да. И вероятно ще се мисли, поне така мисля, че ръководството ще се събере и ще реши да преоцени нещата, да види как точно ще вървят и да се подготвяме за следващия сезон. Каква е картината на финансовото състояние в театър Българска армия към момента? Направихте ли вече необходимите изчисления за параметрите на
финансовите щети, на финансовия дефицит, който понесохте заради принудителното затваряне на театъра за 3 месеца? То е ясно. То беше спряно всичко, но разбира се, аз благодаря на ръководството на Министерството на културата, че все пак и на правителството, разбира се, че все пак служителите в държавните театри получаваха заплатите си. Загубите са сериозни, но вижте, това по-скоро е въпрос към Министерството на културата. Има ли опасност да се стигне до намаляване на заплатите или да се само процент от заплатите? Някои това се страхуват, че... Това не може да го решим ние, директорите на театри. Това се решава от правителството, което следи за общото състояние на финансите в държавата. Аз нямам представа на този етап, това, което беше взето като министерско постановление, което излезе през март и решено от Народното събрание, заплатите бяха покрити до октомври месец, 6 месеца. До този момент срив е нямало, всичко точно. Разбира се, ние имахме много сериозни приходи в първите 2 месеца, включително и март месец, казвам, с предварителните продажби. Театъра беше тръгнал много силно напред. Но, за голямо съжаление, това. Вие сте известен като добър менеджер. Какви стъпки и ходове трябва да се предприемат от тук нататък, за да може театър да повъзвърне така разплатената си финансова стабилност? Най-малкото първо да се направи всичко възможно да успокоим хората, че влизайки на театър няма да бъдат поразени от нещо, което да им причини болка и страдания и неприятно усещане, че театър не е място на инкубатор на зарази, а напротив. Но аз гледам, че все пак хората връщат се към живота и ако ние сме достатъчно стабилни и отговорни, мисля, че ще може да до края на този сезон, тежък, неясен, да върнем публиката в театъра. И постепенно отново да заживеем в оная посока. Разбира се, може би ще се наложат доста промени, странни промени. Примерно, зимните месеци да се избягва, когато е опасно от нови такива заболявания, които да провокират проблеми, в по-топлите месеци да се активират представления и сезона леко да се измести. Знам ли? Поживямо видим, казват руснаците. Аз мисля, че това... Ще пробваме, ще видим. Ние всички сме готови. Аз следя и виждам какво става и в Европа. Всички сме заредени с готовност и ще направим всичко възможно да се случи нещо хубаво. Ще има ли нови актьорски имена, които ще се влеят в трупата на театър Българска армия? Иначе казвам, ще има ли новобранци в трупата на военния театър? Да, имаме вече Ели Колева, която завърши тази година. Да, при Пенко Господинов. Точно така. И тя вече застъпи в няколко заглавия. Тук има един строг принцип. Трябва да имаш минимум 3 заглавия, в които си участвал, за да получиш, както се казва, билет. Да получиш договор. Да получиш предложение за договор. Ели Колева беше изпълнила това условие. Имаше 3 представления вече, в които участваше и тя вече е пълноправен член на театъра от юни месец тази година. Имаме си и бебе. Нашата колежка Гергана Плетньова има бебе. Ние много се радваме. Казва се Гошо. И той вече... Да е живо и здраво и той, да. И тя... И така. И чакаме да се върне. Постепенно и тя да се върне в театър. Предвид извънредната ситуация,
през този сезон ще продължите ли да отваряте сцените си за гастролиращи спектакли на извън столични театри или за гостувания на независими проекти? Значи, театра има договори с два културни института. Това е Пловдивския драматичен театър и Хасковския драматичен театър. На този етап ние ще се изпълним задълженията към тези два театъра. За гостуване малко ме притеснява, ще поне до края на ноември не предвиждам повече от тези два театъра, които ще предложат своите спектакли, тъй като вече сме сработили да ни гостуват, тъй като аз все пак се опасявам, че как се казва, посещенията на външни хора малко ме притесняват все още, тъй като на сцената работят съвместно наши групи и тяхни групи и това смесване е малко, а при нас дистанцията е странна работа. Да, на сцената. Затова малко ще забавим ход с посещенията. И живот и здраве, аз мисля, че всичко ще се размине. Скоро време се появят и ваксини, и лекарства, и ще се успокоят нещата и ще влезем в ритъм. И накрая, ще има ли тази година ден на отворените врати в театър Българска армия, предвид сложната ситуация? Не, която... категорично. Не бих допуснал да се случи нещо непредвидено и неприятно. За голямо съжаление, това нещо, което аз тук с моя екип на времето го решихме и последователно устоявахме толкова години, правим го вече 10 години, и е толкова хубаво и толкова много се радвам на хората и на това, но влизането на 5-6 хиляди човека през деня обиколката в театъра е много опасна работа. Затова ще предпочита да съхраня хората си и да не създавам излишно напрежение.